Днешната тренировка най-вероятно няма да е толкова бягане, колкото ходене, но няма никакво, абсолютно никакво значение вече. Самият факт, че мога да излизам, че се осмелявам да излизам, че се осмелявам да тренирам, е привилегия. Защо минавам от тук? Ами защото се надявах на повече сняг, но все още съм сигурен, че горе ще има повече сняг. Вижте, величествената Витоша в далечината. Нямам достъп до там. Избирам да нямам достъп до там. Все още не ми е забранено, но предвид разстоянието, на което се намирам от тази планина, няма как да не включа градски транспорт в уравнението. Естествено, мога и пеш. Да мина през едни наистина затънтени кътчета, ужасни склонове, които не водят реално на никъде. И по един или друг начин ще те отведат в Княжево. Майната му ще бягам. Това беше последния сняг, между другото. Здравейте! Това беше последния сняг, който наваля вчера. Последният за сезона. Почти съм убеден в това. Но не изключваме възможността да завали през друг сезон. През пролетта. Тук си направо като да ходиш по някакви заложени мини. Това място изглежда сякаш ти казва, че не трябва да си тук. Прекалено е диво, за да очаква някой да ходи тук толкова скоро. Мисля, че ще си променя малко маршрута. Другия начин да влезеш в гората минава през все още действащите ремонти за Перник, за водопровода на Перник, за които по някаква причина изобщо не се говори по новините. Но хората си имат други грижи в момента явно. Та не исках да мина пак през тях, защото просто там кълта е нещо съвсем друго. На съвсем друго ниво е. Реално аз се сбогувах с втория начин да влеза в гората. Но съвсем забравих, че мога да отида по пътя, по който съм тръгнал сега, вместо да продължавам наляво и да се забивам в истинските кални бани. Просто ще завия надясно, където пак най-вероятно ще има кални бани, но ще ме отведат и ще ме слеят с втория маршрут. Особеното на втория маршрут е, че стига директно върха на Люлин планина. Аз не крия, че бих искал да стигна там. Защо не? След като осъзнах колко е лесно достъпен, макар и за цената на много катерене, след като осъзнах това, просто бях... О, да, ще правя това често. Имам си планина, която предлага наистина всичко, от което мога да се нуждая. Защо това се превърна в привилегия? Не, че не е било преди, но защо сега, именно сега, думата важи по-силно от всякога? Привилегия. Защо привилегия? В нормалното си значение би предполагало някакво предимство. Нещо, което ти имаш, което другите нямат. Което ти влияе благополучно. Абсолютно отговаря на дефиницията на думата привилегия. Защо в последните дни думата промени значението си за мен? Отговорът не е толкова прост, но е доста кратък. Заради карантината, която все още не е в пълна сила. Тук сме на прага на взимането на такива мерки и когато се вземат,
вече няма да става дума за излизане, когато ти скимне. Ще става дума за излизане само когато е напълно необходимо. Но не мога да съм напълно сигурен с какво се случва. Привилегия, че правя това, защото може да ми е за последен път днес. Привилегия, защото не всеки може да го прави. Даже бих казал, че огромна част от хората не могат да го правят. Не мога да съм сигурен, напълно сигурен в това твърдение, но тук няма как да ме хване. Доста хора го споделят. Никъде досега не съм чел някой да казва, че в планината или като си правиш някъде бягане в гората, някъде на изолирано място, където не ходят хора, никой не е казал, че там ще те хване. Затова не ме интересува дали бягам или ходя. Въобще не ме интересува, няма никакво значение. Просто когато се движа, се чувствам здрав, психически. Да, със сигурност някой вървял тук. Кой ли е бил този човек? Скоро ще последва разклона, на който трябва да взема десен завой. Ще се съединя с пътя за върха, който мога само да се надявам, че няма да бъде толкова кален. И ще видим докъде ще стигна, защото нищо не е гарантирано. Страшно съм доволен, че съм тук и чувството е доста различно. Тук е по-тихо и спокойно от всякога. Установих, че никога не съм бил в тази планина и в тази гора буквално часове след като е била удавена от дъжд и от сняг. Така че за всичко си има първи път. И установих, че тази гора се разпада буквално под краката ми. И се надявам да не ме засмуче някоя кал и да пропадна в дълбините на земята. Но за сега се справям добре. Това място ще ме остави с смесени чувства, ако реша днес да пуснат карантина. Ще ме остави по-скоро с чувство за по-добре да си почина от теб. Но ще ми липсваш все пак. Да, нещо такова. Спомням си, когато можех да бягам. Беше забавно. Не е особено фантастично завръщане към тази пътека, защото не съм идвал тук от поне 2 години и реших да се завърна във възможно най-неподходящото време. С цялото си уважение към този склон, но изобщо не става за катерене. Ще се опитам да се приближа до подножието и да видя дали има пътеки дали има въобще начин да се стъпи отстрани, дали въобще може да се стъпи отстрани и ако може, ще се видим горе, но и по време на изкачването, за да е по-приятно, за да се вижда как страдам. Обективно погледнато, това са добри новини. Склонът най-вероятно ще може да се изкачи. За мен обаче не са много добри новини, защото ще се изтезавам и ще оставам без въздух.
страхотно начало. Още от сега усещам колко забавно ще бъде. Да, за това говоря. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Тук кълта не е скрита. Снегът създава илюзия, че е скрил нещо. Боже! Идиот. Идиот, пълен идиот. Знам само, че по-нагоре става леко по-поносимо. Най-страшното е сега, дори не смея да се обърна. Да, продължавам. Ятно е, че не взех друга батерия за GoPro, защото тази ще падне скоро. Майко мила, имай милост. Гнусна кал, имай милост. Към това екзотично животно, което се катери тук. Идиот. Разбираш, че мога да се сгромоляс. Какво е това? Окей. Свърши се. Беше каквото беше. Нагоре предстои съвсем малко подобно изкачване, не чак толкова брутално. След него има малко равно и започва още един привидно, доста стрескащ склон. Но той се минава за 0 време и там вече е въпрос на време да съм на върха. И на връщане планът е да мина пак от тук, само че ще завия надясно и ще си мина по обиколената горска пътека. Ето това е малкият склон. Отдалеч изглежда доста по-голям, но като се приближиш и виждаш, че не е кой знае колко. Част от причините да правя това. Дано да мога да го правя още дълго. Време е да се завръщаме вкъщи. Това изобщо не започва добре. Някой луд все пак е минавал тук. Някой, ако ме види, че крача, ще ме линчува. Ще си спестя, може би, 15 псовни,
като си вържа връзките, които буквално бяха вързани преди 5 минути. И аз буквално нямаше как да продължа да се катеря нагоре, освен ако не си забивам голите ръце, голите длани в кълта. Беше много яко. Малко гнусно, но много яко. Не знам дали въобще ще се катери връх днес, но поне ще опитам. Има граница, при това доста тънка граница, между риск, който бих поел. Между безразсъден риск, който бих поел, и между ултра безразсъден риск, който не бих поел. Ще видим какво е положението. Мразя као. По принцип толерирам као до определена степен, но не мога да толерирам као до коленете. Не, че ми е стигала до коленете, но едно погрешно движение може и да стигне до главата.